След обединението през 1969 година веднага ставаш титуляр в единисеторката, правиш тандем с Киро Ивков и ставате една непробиваема двойка в защитата и стигаме през 69-70 година сезона до мачовете в турнира за купата на носители на купи, където стигаме до четвъртфинал. С Гуник матча беше много така интересен. В смисъл, ние победихме първи матч 3-2, като Гунди вкара 2 гола. Единия в 88-та минута, такова спомням. В отбора на Гурник Забже бяха особено Любански и Шолтишек. Това бяха два национални играчи, много силни и целият им отбор беше доста силен. Вече реванша, там беше нещо интересно, което може би много редко ми се е случило да виждам. Първо матчът беше към 12 или 1 часа през деня. Беше мрачно като в нощ. Така беше ситуацията. Даже имаше такива и доста пияни миньори. Той Забже миньорски град с лампи на главите на шапките. И матчът премина доста оспорвано. Загубихме 2-1, като при 2-1 можехме да изравниме и с което да продължиме. Но за наше нещастие не можахме да елиминираме силния отбор на Гурник Забже. Това беше първият четвъртфинал на Левски в евротурнирите. Минаха няколко години и стигнахме до един матч с Румънски университет от Куш, който е изключително впечатляващ като развитие, като резултат в първия матч и в реванш. Първият матч на полувремето беше 0-0 и второто се стигна от 4-1 за университета Клуш. И даже публиката така ни се подиграваше и това ни амбицира още повече за втория матч. Тук на Васил Левски ги бихме с 5-1, като редовното време беше 4-1 и в продължението Митков вкара за 5-1. Успех аз да вкарам един гол като защитник след акцентиране на Типец, Иван Стоянов. Така че този матч ще остане в моята памет като един голям обрат, положителен. Ти не игра тогава в централната защитна двойка? Не, това е друг матч. Или с Динамо ли беше? Динамо Берлин. Тогава с Динамо Берлин първият матч загубихме 3-0. Тежка загуба и вече не бяха отписали. Втория матч Гост Цветков, централен нападател, се контузи. И Тойчинов, нашия треньор, вика, ще играеш централен нападател. Викам, няма проблем. Вкара 2 гола, 2-0 и даже при 2-0 ние не тиснахме много, натиснахме. При една атака наша скочи с глава, топката удари ръката на защитник и дуспа. И Васил Митков, който беше щатния дуспаджия, не можа да я вкара. Това беше 10 минути преди края. Така бихме 2-0, но не достигна един гол. И така отпада. Като гол майстор, 2 гола направих. Така не ми се случвало друг път. Аз имам 19 гола в А група. Общо. И имам и срещу ЦСКА даже. 2. Така че с това се гордея. Имам и голове на световното първенство срещу Марокко в 70-та година. И още един гол срещу Турция, 5-1 ги бихме тук. Това е квалификация. Така, това е квалификация. Ти сам зачекна темата за световното първенство и искам да кажа на нашите приятели левскари, че имат възможността да видят пред тях стои един човек, който има уникална кариера на световни първенства. Ти си участвал на 4 световни първенства. Чили, Англия, Мексико и Мюнхен от 62 до 74. Много малко са хората в света, които имат такива постижения. Това беше голяма чест за мен да отида на 4 световни първенства. Спомня си първия матч в Чили, че фактически това ми беше и дебюта срещу Англия. Завършихме 0-0, като 10 минути преди края Иван Колев, покойния, центрира и Сашо Костов някъде около малката планетария можеше да вкара гол и да отстраним англичаните. Нямаше да се класираме, но Англия щеше да отпадне. И другите спомени са ми, че съм играл срещу най-големите световни звезди.
Пеле, Еузебио, Алберт, това са в Англия. Играл съм с всички най-добрите италиански Рива, Мацола, Ван Химст, Герт Мюлер в Мексико 70-та година и още. Съжалявам, че ще ти припомня, но тъй като съм свидетел на това, което се случи в Мюнхен. Аз фактически участвах в най-важните квалификации и се класирахме, нали, с моя участие. Северна Португалия, викаха ме по спешност. И там точно, тук играхме с Англия един приятелски матч в София и имах една миома. Паднах на нея, възпали се и там доктор Златарски от Медицинската академия и Кефиров казаха, дай да го резнеме, вика за 3-4 дни ще мине. Наистина 3-4 дни мина, но почна да тренирам, но треньорите прецениха, че не съм напълно възстановен. И загревах, може би, най-дългото ми загреване матча с Уругвай. Некъде към 20 минути пред треньорите да направят смената. Водехме 0-0. Почна да влеза и те изравниха. Така че моето вече влизане беше безполезно. Тъй като ти си не само съвременник и очевидец на обединението през 69-та година, искам ти да кажеш как стана всичко, как ви обясниха. Политически бяха мотивите. Може би целта беше Левски отбора на народа с милицията да може да се обединят, да се притъпи негативно отношение към органите на МВР, примерно. Може ли да се каже, че Спартак донесе пагоните, а Левски беше публиката? Това е очевидно, очевидно. Левски, ние бехме толкова много щастливи. Прино аз от малък съм левскар поначало. Нали? Това обединение за мен беше като манна небесна. В смисъл да можеш да играеш при такава публика, това е само една мечта. Да завършим темата с обединението. Вие и преди обединението бяхте военизирани, нали така? Тъй като непрекъснато се спекулира, че сте били част от Държавна сигурност като Спартак. Обясни точно защо сте били. Като позвание Държавна сигурност, защото заплатите бяха по-големи. След обединението бяхме Държавна сигурност, но само на книга. Отивам тренера Фарис Солун. И те се чудат, защото там едни мои приятели ме бяха така лансирали. Да. И те гледат, тия викат, това дали не е шпионин. Ама обаче като видяха 4 световни първенства, защото това са 75-та година. Аз току-що 74-та бях завършил вече кариерата си 75-та треньор, помощник треньор в Левски. И гледаха ме, обаче като видяха 4 световни първенства, викат, не може да бъде това. Помниш един отбор, любим на всички левскари, лудата банда на Гиби Наско, Петю Курдов. И въпреки, че Васил Методиев го завърши, Боби Михайлов, Ники Илиев, Васил Методиев, както се казва, беше накрая, но ти беше в началото на създаването на този отбор. При мен започнаха, се утвърдиха по-точно. Сметам, че така не съм сбъркал с утвърждаването на тези млади момчета. Ще кажа само Тихия Дон. Искам да обясниш какво е свързано с Тихия Дон, за да знаят нашите млади приятели левскари, Бобата Жечев, от какво потекло е. Благодаря за този въпрос. Моят баща е превел първи Тихия Дон и Разорената целина от Шолохов. Той имаше лична кореспонденция с Шолохов по това време, което е много редко за, знаете, съветските тогава, как беше по времето на Сталин. И моя баща беше по лагерът, анархист. Бате Боба, тъй като темата е 50 годишнината, какво ще пожелаеш на привържениците на Левски, на сегашните футболисти? Ще присъстваш и на мача с Юрго? Разбира се, че присъствам. Ще пожелая на първо време, сега отбора малко се съживи, класиране за турнирите.